Паяци от Юпитер, изгубени категории, АБЦ и антагонист са четирите имена на един и същи проект. Изложбата, която можете да разгледате до края на месеца в столичната галерия Райко Алексиев. Кръстниците са всички представени в експозицията автори. Четирима млади артисти, завършили средното си образование в България, но продължили своята кариера в Виена, Австрия. Творбите им могат и да се окажат крайно нестандартни за масовия вкус, но Iv Toshain, една от участничките в изложбата, нейни инициатор и куратор, смята, че са показателни за тенденцията на възобновен интерес към живописта като съвременно изразно средство, характерна за нейното поколение. Опитах се в тази изложба да представя позиции, които са по-глобално погледнати и индивидуални, не са тясно политически свързани с системата, която вече я сменихме преди 17 години, така да се каже. Опитах се, може би, да търся позиции по-скоро погледнати, поляризирано погледнати живот, смърт, красиво, грозно, материализъм, ценности, т.е. крайни понятия, свързани с нашия глобализиран живот. Произведенията на Iv споделят пространството с тези на Красимира Великова, Светозара Александрова и Коста Тонев. Почти целият им съзнателен живот е минал в така наречените условия на преход. Днес всички те живеят извън България и са по-близо до западноевропейската художествена сцена, отколкото до нашата. Искат да се срещнат с българската публика, да покажат докъде и до какво са стигнали, как са съчетали класическите познания, получени в България, с уменията, придобити и вдъхновени от съвременния арт-пейзаж в Австрия. Дели ли се още изкуството, визуалното изкуство в частност, на източен и западен блок в Европа? Ами точно това е проблема, който иска да засегна, че въпреки всичко, каквото се казва, той се дели, наистина изкуството се дели. И по някакъв начин източните страни са получили печат за това политическо изкуство на източна Европа, изминалата система, което мен с годините се повече и повече ми правеше впечатление и се чуих защо това не е отминало и дали на хората не им стана скучно да слушат едно и също през цялото време. В крайна сметка, както преди малко казах, се изминали 17 години от тази промяна. Това си е още един млад човешки живот, така да се каже. И затова се опитах точно да погледна по-индивидуално към нещата. Просто е печат или жигосване в такъв случай се е получило с... Май жигосване се получи и не беше това, някакси не беше в полза на изкуството, имам чувството. В началото да, разбира се, изкуството трябва да има своята позиция, но в един момент някакси нещата заораха, ако мога така да се кажа. Това е лично мое мнение. Как твоето изкуство в частност се приема навън? Ами, изкуството, с което в момента се занимавам, приема се доста добре. Ходили сте по етикета, идваща от също? Ами, интересното е, че на мен са опитвали да ми го сложат този етикет. Смисъл, някакси по-скоро не са можели да ме категоризират, тъй като аз никога не съм представила точно продукт от този тип, за който говорихме с печата на Източна Европа. И може би това почва да им става сега в момента по-интересно, тъй като наистина има хора, които са много, много уморени от предишните идеи, които бяха пропагандирани, и затова мисля, че почва да им става доста интересно някой човек, който не се вписва в категориите. Добре ли е? Ами все още не мога да ви кажа. Ще видим. За мен аз. Това е моята позиция. Дали ще се възприема, това е вече въпрос на време да се види. От какъв вид разбиране на изкуството си имаш нужда? Имаш ли изобщо такава? Артистите генерално се делят на два вида. Тези, които правят нещата за себе си, защото имат нужда да ги изразят. И тези, които казват, че откровенно работят за публиката. От кои си? Аз съм от тези, които комбинират и двата вида. А откровенно работя за себе си, не работя нищо, което, примерно, е по поръчка или трябва да пасне на някоя стена над камината. Но нещата, които работя, ги правя по този начин, че да мога да поднеса моите идеологии на публиката по най-добрия начин. Искам публиката да ги разбере или дори ако не ги разбере, да бъде по някакъв начин повлияна от тях, да се замисли, защото иначе за мен малко ли много да творя само за себе си и се вижда малко безмислен. Бих искал да развижа някои пластове, да кажа нещо повече. С какво се хранят твоите хищници? С хора. Както и хората се хранят с хора. Да, това е, което ми прави впечатление просто в днешно време. Може би интересното е, нали, че ние всичките четиримата сме откъснати от родната среда, от семейството, и това някакси ни сенсибилизира, може би да усещаме промени в обществото, които хората, които са си в семейното гнездо и държава, може би не успяват да усетят, тъй като са заобиколени с много любов. И затова им чувство, че ние имаме някакси
ако да кажа за себе си лично, че имам някакси по-трез поглед и усещам промените преди някои други хора и се опитвам да ги, може би да ги сенсибилизирам точно за това. Да изглежда по-добре България, от тук или от там? От там. Защо? Заради носталгията? Ами да, защото може би спомените, които кръпят един човек, са отдалеч са много красиви. Проблема, когато се прибереш, че те спомнят давно вече не са реално. Смисъл, реалността, която ти липсва, вече не съществува, дори да се прибереш. Мисъл, от тази гледна точка няма връщане назад. Защото много хора казват ми, окей, защо не се прибереш? И аз трябва да им обясня, ми няма къде да се, в смисъл, това на мен, което ми липсва, то вече не съществува. Просто времето и пространството е друго променено.